научи за благодарността. Научих, че благодарността е много хубаво нещо. А аз научих, че благодарността е много хубава дума. Какво ти хареса повече, когато ти благодари или когато на те ти благодари? Хареса ми, когато аз благодарих. На мен ми хареса, когато аз благодарих. Кои игри ти харесаха най-много, когато правихме кошничките, когато поставяхме благодарности в тях, когато рисувахме вълшебното благодаря, когато рисувахме вълшебното пълто? На мен ми хареса, когато поставяхме благодарности в тях. На мен ми хареса, когато правихме кошничките. Хареса ли ти, че включихме родителите в нашите дейности? Хареса ми да много и разбрах родителите ми какво мислят за благодарността. На мен ми хареса, защото родителите ми помагаха. Говорите ли вкъщи за вълшебните думи? Говориме. И мама и тате също ми помагат. Да, говориме. И вкъщи мама и тате много често я използват. Как мислиш, трябва ли да продължим да благодарим и да използваме тази дума винаги при общуването си? Трябва да продължим да благодарим, защото тази дума е много хубава с общуването. И аз мисля така, защото това е най-хубавата дума. Какво бихте казали на децата от България, които не участваха в проекта Вълшебното благодаря? Аз бих им казал, че беше много хубаво, беше много интересно. Съжалявам, че те не участваха, но следващия път можете да участват. И аз мисля така.